Здравейте отново! Днес ще се занимаваме с засяване на семена, тъй като времето вече настъпи. И преди това ще се спрем на предварителната подготовка, която поради незнание, примерно, много хора пропускат и остават разочаровани от това, че семената, които са закупили, не могат да поникнат. Така, купуваме от сигурен източник семена, да са пресни и не бързаме да ги засяваме, а използваме едно нещо, което се нарича стратификация, студена стратификация. Това е за видовете, които са предимно в географските ширини, където има зима. Защото има и семена, например, от цитрусовите растения, които веднага могат да се засяват. Но семената от дърветата на нашите географски ширини и там, където има зима, изискват тази така наречена стратификация, студена стратификация. В какво се състои тя? Аз започвам този процес декември, януари. Тази година съм ги сложил януари месец. 3 месеца са минали. Това са семена от европейска лиственица, които са сложени в сфагнум мъх, влажен, в найлонче, в подходяща кутия може, и се слагат в хладилника най-ниско долу на 4 градуса температура и да кажем 75% влажност, примерно. Не трябва да са накиснати, трябва просто сфагнума да е влажен. От време на време, през седмица-две, пакета се преглежда, отваря се, има случаи на мухлясване, веднага се маха, дали е изсъхнало и така нататък. Освен сфагнум може да се използва и кокосовите влакна, също са много подходящи за целта, макар че са тъмни и семената трудно се намират къде са. Но всичко, което задържа влага и няма склонност към мухлясване, е възможно да се използва. Сега едва ли ще видите, но ще извадя целият пакет в едно съдче. След 3 месеца студена стратификация в хладилника, семената от лиственицата са започнали да покълват. Коренчетата са се показали, не на всички, разбира се. Сега ще ви покажа едно семенци, 2, готови за засаждане. Подготвили сме съд с кокосови влакна от тези парничета, където ги продават в магазините, и ще засадим семената в тях. Парничето е предназначено за саксии, за малки саксийки, но тъй като семената са доста и няма как, аз го използвам цялото пространство, като предварително се пробиват дренажни отвори
за да може да се изтича излишната вода, когато поливаме. Има една тънкост при пробиването. Винаги пробивайте отвътре навънка, а не обратно, защото пластмасата се отваря и пречи на излизането на водата. А наобратно се отваря. Семената са готови на слагане. Началото са тия с излезлите вече излязлото коренче. По-нататък са другите, които се надяваме да поникнат в последствие. И покриваме с един малък тънък слой, не повече от сантиметър слой кокос. Внимателно, равномерно. След като покрием семената, поливаме. Не много. Слагаме капака, който има отворка за регулиране на въздуха. И засяването е готово. При постоянна температура, ако са семената, ще поникнат за седмица-две. Оттам нататък, когато поотраснат, всяко растение се поставя в отделна саксия и така се гледа, докато стане лиственицата, която търсим. И така, след като сме готови да обобщим защо е нужна стратификация на семената. Природата в своята мъдрост е еволюирала по този начин, защото семена края на лятото, началото на есента са готови. Падат на земята и, да кажем, след седмица, 2-3 поникват, но идва зима. Семената измръзват и няма дърво. Така че природата е решила проблема по този начин. Зимата падат на земята, някои се заравят под листата, някои нахранват птичките. Но студ и влага, които допринасят до подготовка на семената за пролетното покълване. Извършват се, сега да не ви досаждам с разни научни какво става в ембриона на семето и така. Важното е да се знае, че трябва тая стратификация да се извърши. Сега, има видове, които не се нуждаят, да повторим. Има видове, които твърдо се нуждаят от стратификация. В интернет може да намерите информация колко време, кое семе, на кое дърво изисква тая стратификация. Така че може да потърсите и да намерите тази информация, която ви интересува. Направете го следващата зима и ще имате покълнати растения. Много хора купуват, сеят и казват: не става, нищо не изникна. Ами няма да изникне, защото
Тая стратификация е точно за това. Надявам се да съм бил полезен, колкото и кратко да е видеото си, нещо съм помогнал. Лек ден ви желая и чао за сега.